Аз съм маникюристка в майчинство и в профила ми пише "не рисувам". В същото време едно от любимите неща, които обичам да рисувам върху ногти, е френски маникюр. Всички знаем, че всъщност френския маникюр си е декорация на всички 10 нокътя. Дори обмислям да предизвикам себе си и примерно следващите 10 маникюра, които правя, да бъдат само френски маникюр, защото всички знаем, че колкото повече практика имаме, колкото повече правим едно нещо, толкова и по-добри ставаме. В моя случай, освен че искам да рисувам още по-добър и още по-красив френски маникюр, искам чрез повече тренировки да отработя и времето, за което рисувам френския маникюр. Моята цел е да рисувам френски маникюр за 10 минути. Аз лично много обръщам внимание на това, коя процедура колко време ми отнема да я правя на мен като маникюрист, защото по това, което виждам в днешно време, за нас хората наистина времето е изключително ценно, до известна степен и е ограничено, защото всеки един от нас прави по много неща в един ден. Затова и много искам да се науча да правя и да работя по начин, който да предоставя на моите клиенти качествен, безопасен, издръжлив и красив маникюр, постигнат за нормално време, т.е. за време, което всяка една моя бъдеща клиентка да може да си позволи да отделя на всеки 2 или 3 седмици, когато идва за часа си в салона. И тъй като аз все още съм майчинство, за това и казвам бъдещи и евентуално потенциални клиенти. За началото на декември месец аз също избрах да бъда с френски маникюр. Може да ми напишете в коментарите дали ви харесва, но предполагам, че към средата на месеца сигурно ще си сложа някакъв цвят вече за празниците. За колегите маникюристи предоставям ви моя промокод ANGI10 за 10% отстъпка на всичко в сайта elenaartnails.com и в описанието на това видео ще ви оставя списък с всички продукти и инструменти, с които аз работя и с които направих този мой маникюр.